Здравейте, Самудийски огън! Сега попяхме, показахме домата. Благодарим на Нина, прекрасните домати от Грудо, с любов, салатата, ето, кунгамента, мастичка, лятото, сливки. Благодарим на Зоя, благодарим на Жечка за сливите, сега трябва да ви попеем. Нашата колежка Мина Господинова ще изпее една прекрасна песен на Калинка Сгурова, Я върви Калино Недо. И едно куплетче кацнали, защото песента на Калинка Сгурова Мина е влюбена. Ставам пържи мекичета и пее кацнали. Лягам си пее Я върви Калино Недо. На здрави дами, да сте живи и здрави, Мина ще изпее Я върви Калино Недо. На здраве. Една глътка и ще изпееш кацнали. Айде. Ще разлоя очилата и се изпотига оттам си. Малко майтапи. Кацнали, това е любимата песен на Мина Господинова. Каза още 30 години ще я пее. Зоря ще купи патронче уиски за Бродио. Записваме камерата да знаете. И алева патронче няма как. Вика, и сливки, вика да ви е сладко. Да влиза по-дълбоко, вика. Така, Стайка Проданова, твоята братовчетка Мина Господинова. Я разкошо, вие сте братчетки. Да. Коя песничка ще изпее за братчетката и за целия колектив? Рано ранеше Станки давай. Добре. Браво. Станка и майка.
Станка е крстена на моята майка Станка. Бог да я прости, за това твоята майка ти е направила такава престилка, автентична в бродило ще я сложиш и ще носиш още 30 години. Красота! Те се да я носи пак до... Още 30 ти си млада, още гаджи ще фалиш 30. Така, Станка Проданова ще поздрави Самодивски огън, нашите фенови Станки. Ти се рако радеше. Беше Станки на майка. Ние ще Станки. Пожелавам да е здрава, защото като беше 20-30 годишна, вика Стойко от 1 километър мъже да ма иска, защото такава усмивка и такова нещо няма. Стойко, пожелавам ти още много години да имаш тази усмивка. Ти рядко имаш жена такава, все се усмихваш, бе, браво, да си жива и здрава. И вика с тези хубави очи, като качаш да иска палка, бе, Ама защото ти си голям поет, бе. Съчиняваш неща. Малко трябва да имаш шоу. Айде на здраве. Ето няма това успихно да бях вика в котел. Уиски пих, бадин ми ядах и куро играх. Как трябва да го така. Тя гледаш успеховка. Точно тъй на ученицата бях и точно тъй. Ма често това да си правила. Няма да бъде на това минута. Виж, изведнъж. Така, Жечка, нашата приятелка, окото и като рулетка метър и 20, вика целувка ще дам, а няма, защото ще пие. Деца са стави в окитките. Стойко, купих си телевизор, това означава, че ще му почерпи следващия път с нещо. Трябва да полепо. Това означава, че
Значи, Зојче, на 15 август трябва да почерпиш да полем новия телевизор. Не почерпиш, телевизора ще изгори. Ще изгори, да. Зоя ще направила нещо изненада да полее телевизора. Защото ще изгори телевизора. А пък за Бродило ще пиете уиски с сливи от културен масловик Зоя. Да кажа на камерата, Зоя Янева черпи винаги, защото тя е културен масловик. Е много важно. Трябва да черпи, зато и не остане. Зато има голям синджир. Така. Марийка за вода отива, Кичка Савова, Самодивски огън. На една голяма певица, вечна памет, напомня Стоянова, добър ден, Манди, и баба Елена ще ме поздрави с една песен на капелно, и аз ще дружино и пиете. Така. Айде, добър ден, Манди, Самодивски огън. Баба Елена обеща, че ще вземе от патронче мастика следващия път за ментата. И аз ще дружим и пиете. Ай, баба Еленче. Защото баба Елена била консула на Самодивски огън, вика не мога да ни почерпя, зато и не остарям. Ай, баба Еленче, на здраве и спей. Ай, баба Еленче, на здраве, че патрончето е празно, но тя е среща. Ай, виквай. Чакай да си подойде жената. Не ми се пели. Няма да окаш. Не ми запели. На къде да запееш? Провикна се сто. Джана мила откъде високо оден виж
Браво на баба Елена, и се така баба Елена да нарадваш, защото на твоите години аз се възхищавам, обикараш целия парк в Изгрев и пееш и винаги си номер едно. Да си жива и здрава, на 101 години, пак така да бъдеш. Трябва да се хода на почивка и аз трябва да се обсуждава. Ти не си почивка, ти си централната сцена на Самодийския огън. Ти си цяла почивка. Бачелирде мулама де орбака сембана сем шукеробек kaymak ilim paramak şevveli etala şevveli kaşı gözü sürmeli yerdan o beri şevveli etala şevveli kaşı gözü sürmeli yerdan o beri bahçelerde taşlama eskide yeri bayraka elite taşlama şuveli